Животните от горния край изгражда играта в базата, успешно връщане на животните. В същото време Касапин ще пуска работа си, който ще се опита може би да направи къщата. Нека да забележим сега. Много добро подравняване, накланят се и успяват да подвинат къщата, ако ще бъдат прецизен урок на другите два маски. Подаваме ординатор и дизайнерът успява да избутат и самолета, и линейката си, и всичко в горния ряд подъл, което е много добро постижение. От другата страна, от тези днес успяха да пуснат самолета се пуска по пистата, следите направо да подбутат. Виждате и този самолет, пада в пъстата. Това са мисии, които трябва да решават кои. Виждаме какво случва. Казали, че успяха да пуснат и цунамито. Работа на пълна финал. Високо пробива през групите за добръни информационни програмиране предварително за едно складиране чужда планета. Миналата е казва да се бъде добре. Обладател да избутат линейката ще стигне до номер 10 на Вил. Докато Казапинчо много успешно успяха да избутат линейката, вижте каква интересна представка има този робот. Това е оборът на Odysseus Nexus. Много интересна, доста голяма. Може би доста много да свършваме с нея. Събориха и двете сгради, трябваше да се съборят само едната. 40 секунди до края. Упражнението е голямо. Водителят тук продължава към финалите в Чехия 6 декември. Оттам продължава към финалите в Германия. 14 януари и пак от Германия се справят успешно, продължават май месец серии дори щатите. 30 секунди до края. Казапинчо успяват успешно да поставят трите бокчета в този план. От тези останали се опитват. 6, 5, 4, 3, 2, 1.